Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Много студено беше тази сутрин, с минимални температури в по-голямата част от страната, дори на морския бряг под нулата. Бургас минус 2 градуса, Варна минус 3, София минус 4, Разград минус 6 градуса. През нощта ще бъде безоблачно и утре сутринта ще е още по-студено, с минимални температури между минус 9 и минус 4 градуса, а в отделни райони до минус 10, минус 12. Максималните температури обаче ще се повишат в сравнение с днес и ще са между минус 1 и 4 градуса, в София около минус 1. Ще преобладава слънчево време с по-значителна облачност в сутрешните часове, главно над североизточните райони. Вятърът ще се ориентира от запад-северозапад и ще е слаб в Дунавската равнина и Източна България, умерен. Предимно слънчево ще бъде по Черноморието, ще духа умерен северо-западен вятър, а вълнението на морето ще отслабне до 2-3 бала. В планините ще се задържи ветровито с умерен вятър от север-северо-запад, по най-високите части временно силен от северо-исток. Ще преобладава слънчево време, а максималните температури в курортите слабо ще се повишат и ще са от минус 6 до минус 3 градуса.